20 to the best. 깨끗이가 되는다쳐요 조금만 서둘러줄래요 난난난난 knock on my door 난난난난 knock on my door 밤이 되면 내 맘속에 쉬는 문이 열리죠 누군가 Може да локе повече. 그 작게 사슴이래 몰래 훔쳐보네 난난난난 knock on my door 난난난난 knock on my door 원하는 또 playboy 또 원하는 너 playboy 당신이 필요해 난나 내 맘이 열리게 두드려줘 세게 쿵쿵 다시 한번 쿵쿵 Baby 난난난 knock on my door 난난난 쉽게 열리지 않을 거야 내일도 뭐라도 다시 와줘 준비하고 기다릴 거야 Baby 난난난 knock on my door 난난난 들어도 듣고 싶은 걸 필요 없어 call the key, I'll get lucky 진심이면 everything's gonna be okay 어떻게 벌써 왔나봐 잠시만 기다려줄래요 혼자 있을 때 훅 들어와 정신없이 날 흔들어놔 지금 이 딱 널 위한 showtime Making your 생생 울리면 매일 찾아와 줄래 찾아와 줄래 돌아가면 잠들어버릴 거려 knock on my door knock on my door Come in come in come in baby take my hand 내 머리 열리게 두드려줘 쿵쿵 다시 한번 쿵쿵 Baby 난난난 knock on my door 난난난 쉽게 열리지 않을 거야 내일도 뭐라도 다시 와줘 준비하고 기다릴 거야 Baby 난난난 knock on my door 난난난 들어도 듣고 싶은 거야 knock on my door Hey 이 시간이 지나면 굳어있던 내 마음이 내 마음이 아이스크림처럼 녹아버릴 테니까 knock on my door 내 맘이 열리게 두드려줘 쿵쿵 Baby 난난난 knock on my door 난난난 쉽게 열리지 않을 거야 내일도 뭐래도 다시 와줘 준비하고 기다릴 거야 Baby 난난난 knock on my door 난난난 들어도 듣고 싶은 거야 knock on my door Удържах я, yes! Човек, едва му държах колата. Ами удържах. И клавиатура. Лети, кола. Половин час пада сега. Мале, това ще... Не, yes. Не пада. Газ. Газ, че са ми по петите 3-4 ма. Yeah, baby. Айде бе, трети. Ето го, пред мен трети. Как трети? Това на две обиколки, човек. Има още една обиколка. Така че нищо не се знае още. Лети! Ой, то спичеш да ме перне. Кацаме! Трепни! Бум! И направо като... Не знам. Аз започнах втората обиколка. Какво, как, защо? Аз съм много назад, нямам шанс. Ари да ви падне нещо на главата, да сте последни. Моля ви са! Ще ви купя сиренце! Ще ви скъпя със светена вода! Ще стара попа, ако трябва! Добре, аз съм вече на Това не втората. се знае още. Тук сега ако филна. Ой. Газ. Добре. Гъс. Правя го. Не го прави, де! Защо с лошо?
Добре, аз почти ги настигнах. Аз съм все още девети. Трети съм вече. Трети ли? Не знам кой съм. Те много лепнаха. Така. Затегнете коланите! Това не го очаквах. Не, добре, не се взривих. Майко, на коя позиция съм бе? Четвърта. Абе, аз настигнах последните май. Аз съм настигнал последните май. Браво. Сега ми изписва, че на първа, на втора. Това тук е много опасно. То колата почти няма никакво сцепление. Трети съм. Айде, бичес. Fuck you, бе. Монстър първи. Не му позволявайте! Лорде, здрасти! Не, брат, какво правиш? Ей, чушкопек! Стой! Колички! Дръж се, брат! Браво! Как и ти найси, бе? Аз петър съм по-напред, по-назад. Газ. Сега буст. Виждам монстър е точно пред мен, да го ликвидирам ли? Елиминирам. Не бе, няма да го бутам. Се опитам да го изпреваря пък. Шанс. Добре, сега шанса за буст, ама явно сега ще ми се покаже точно на завой най-много да ме прецака. Гледай, спират! Накосам. Набих спирачката, ама не стана нищо. Аре, падай на кола! Сега спешно ми трябва буст, спешно. Не мога, човек, не мога да настигна. Кой ще завършиш? Трети съм. Айде. Най-грозният свят. Не искам да играя, защото тия игри минали... Преди време такава игра ми прецака компа. Картофена манджа за теб. 12 коефициент. Бро. Добре бе, защо подявайте залата върху мен? Коефициента ми е 0,2. Не се оплаквай. Но не беше около 12. 4. Ще има ли Егорс? Да, мога да направим Егорс. Добре, виж какъв грозен цвят е моето зенторно. Ти винаги избираш грозен. Леле, мале, кака ме. Ще видим. 5 мили и нещо. Не, мога ми се не на завоя. Ей! Ти ли беше това, бе? Добре, бе, монстър, спирачки нямаш ли? След това не мога да разбера. Послед 15. Пас! Късмет! Брат, мерси! Поне си много късмет! Добре, вече съм в 7. Ами ти звони късмет. Чакай бе, няма. А ти кой си? Сега съм вече 5. Четвърти. Оправете си, забойте, бе, хора, бе! Вече съм на трета позиция, човек. От 15-та позиция на трета. Не съм ли про, Аз си от завой. Защото писал да ме путат на завоите. Това накъно Т-20 е много бързо, бе. Защо не ми четеш думите? Защото може да ми играя? Сега ако не ме отнесат. Добре, вече съм втори. Да, бас лъкара. Какъв лъкар, бе? От 15-та позиция на втора позиция. Сега какво искаш? Гей! Човек! Нямам! Аз просто вече ще игра с такова. Стотинетки, за да не ме блъскат. Този завой много ме хареса како взех. Няма завой, който да не съм отнеси просто. Няма такъв. Опа, тук много остър завой има. Мърди се, брат. Ей, хора, какво направихте, бе? Не, брат. Чете се да... човек. Гледай как да пута на Рочо. Ей, пич, извинявай. Бутай. Няма, извинявай, бутай. Ей, ти тук. Без контакт не е интересно. Абе, нарочно ли ме буташ, бе, брат?
първия не се вижда къде е. Къде е за... Той завой много добре го взех. Да, ти си ги взема, ама... Затова предпочитам LTS, защото там поне няма кой да ме бута. Аз LTS не ги мога и... Човек, сега ще трябва да плаща стълба, браво! Браво! Сега ще настигна да те... Ти на коя позиция си? След малко може да съм на никоя. Маре, ще направя запис от това колко пъти ме путат на състезание на завой. Просто не знам. Айде бе, няма ли финиш вече бе? Ами то са 50 чекпоинта. Лови за теб, брат! Ама на мен нещо не се ми Ти на върви. кое място си сега? Девето на кое? Ужас. Човек! Ако ти кажа колко пъти ме завъртях на... Бей! Айде! Втора позиция! Оп, Това си- айде!